Сега, здравейте, в това видео сега ще направя кавър на песента. Дайте шанс на песента. И преди да започна, това ще бъде без музика, защото да. И почваме. Това ще бъде само част. Забравя да кажа. Част от песента. И почваме. Тога по света ще има деца с протегнати ръце, за грам човешка милостиня отлече добро сърце. Докога словата докога по света ще има минащи от глад деца, за грам. Кога свята любима ще идва само в съня. Дайте шанс на песента, скрита сила има в нея. Чак ще върне радостта и светът ще оцелее. Да, спирам тук, защото да не стане къде много дълъг. И да. И ако ви е харесал, пишете в коментарите. Ако ви е харесал как пея. Макар и да съм бъркал песента, малко. Но просто ако ви е харесало как пея, палче нагоре. Аз бях Иван Иванов. И чао!